Историята на трамвай 10. През 1928 година е от обръщателното колело при гара Подуяне до кръстовището на булевард Александър Стамболийски и булевард Инженер Иван Иванов. На 21 декември 1930 година линията от гара Подуяне до кръстовището на булевард Александър Стамболийски и улица Антон. През март на 1932 година линията от площад Света Неделя до кръстовището на булевард Александър Стамболийски и улица Антон. През 1935 година линията от площад Света Неделя до пазар Красна поляна. На 19 септември 1936 година линията е закрита. Но още в същата година отново се открива с маршрут от кръстовището на Ботевградско шосе и Витиния до гара Подуяне. През август 1949 година линията отново е закрита. Линията се открива наново на 1 юли 1960 година с маршрут от Румънското посолство до паметникът на Христо Михайлов. През декември 1962 година линията е от Румънското посолство до Западен парк. През януари 1966 година линията е с маршрут от ЖК Гео Милев до ЖК Западен парк. На 11 юни 1988 година линията е от квартал Подуяне до ЖК Западен парк. На 3 февруари 1989 година линията от Младежкия театър до Западен парк. През 1993 година линията от ЖК Западен парк до Надлез Надежда. През 1994 година линията е от квартал Орландовци до Западен парк. На 16 май 2002 година линията от Съдебната палата до ЖК Западен парк. И последната промяна на маршрута на 17 април 2007 година. Линията от метростанция Витоша до ЖК Западен парк. Днес линията се обслужва от депо Банишора. Подвижен състав. ЦКД Татра Т6А2Б. Нещо интересно, линията се води като най-красивата в София, заради гората. И второто интересно, тази линия се води като една от най-трудните за управление, даже най-трудната, пак заради гората. И на нея са най-опитните ватмани. Ами това беше за днес.